В този урок ще си говорим за словореда на изречението или word order. Още от сега искам да кажа, че няма нищо сложно, защото той си е досущ като словореда в българското изречение. Почти. Да разгледаме това изречение. I е подлога, play е сказуемото и football е допълнение. В българския е по същия начин. Аз играя футбол. I play football. Елементарно. Да видим обаче как е в отрицателното изречение. Отново имаме подлог, сказуемо и допълнение. Имаме и ето това do, което знаем, че по принцип означава правя, но то също се използва и като спомагателен глагол. И в случая помага за образуването на отрицанието. I do not, или просто don't, play football. Don't играе същата роля, както не в българското изречение. Аз не играя футбол. I do not play football. И третия вариант, въпросително изречение, където do отново ни помага, този път да образуваме въпрос и се поставя в началото на изречението. Do I play football? Значи взимаме съобщителното изречение I play football и пред него слагаме do. И готово. Сега виждаме три думички Speak, I, English. Нека се опитаме да ги подредим в правилния словоред. Започваме с подлога. Кой? I. Значи първо слагаме I, след това сказуемо. Какво правя? Speak. И допълнение. Какво говоря? English. I speak English. Like bananas, don't I. Имаме don't, значи ще правим отрицателно изречение. Пак започваме с подлога I, после сказуемото, но правим отрицателно изречение, значи преди глагола ще имаме отрицание. Отрицанието винаги стои преди глагола, преди сказуемото. Значи става I don't, след това глагол, like и допълнение bananas. I don't like bananas. И последната групичка me, you, like, do. Имаме спомагателен глагол do и въпрос, значи ще правим въпросително изречение. Въпросителното изречение започва с спомагателен глагол do и след това словоредът е същия, както при съобщителното изречение. You like me. И става Do you like me?